Така, кои бяхте вие? На теб вчера. Калвачите, какво беше? Какво? Калвачи с памперс. Пелени? Вие кои бяхте? Ясно! Виж ги, те са по-добри от нас. Няма да играем, да не играем ние вече. Ми те като скажат за тях, кажете за нас. Йоана, че първа! Аз поне памет. Ляво! Пак казах, къде? Евгения. Слушайте, още Да, пръчка да само една пръчка още. Да, ама. Дясно. Айде пак. Дясно. Ляво! Ляво! Кликни. Добре. Дясно. Да чуем бойния вик на калвачи с пелени. Три. Две. Три. Две. Едно. Да чуем вашия боен вик, Сутко Пойнчо, чули ги? Чухме. Начало, втори рунд. Първи кога мина? Всичките са победители. Така, концентрация. 3, 2, 1. Начало на играта. Ляво. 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 Дясно. Ляво. Дясно. Клякане. Дясно. Концентрация. Завъртане. Тук всичко се развъртя. Дясно. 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 Ляво. Клякане. Завъртане. Чарли? Команда Чарли. Значи трябва да дявка. Скачане? Да бе, окей. Нищо, малко така. Дясно. Ляво. Дясно. Пак дясно. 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 Клякане. На тебе много ти е лесно. Завъртане. Добре, айде, това е поред. Добре, приключваме с тази игра. Браво на всички. Поздравления. Кой спечели? Всички печелите.